Чакай. Да сложим отдолу един кашон да не лее. Така машинката, да я завърта. Завърти я. Така да се види от всякъде как е. Да, сега да действаме. Така, принципът е лесен. Веднъж се натиска пистолета, за да може да се подаде тук етикетчето. И се натиска и самата ролка вече се го натиска. Просто трябва да е здрава повърхността. Там с едно натискане е напълно достатъчно. То като се нагласи веднъж, както е описано и в книжката, не е проблем. Мисля, че е достатъчно. Абсолютно.